вечнотате. Ще издигам твоето име, ще те хвали вечно моята душа. Ще те хваля вечнотате. Ще издигам твоето име, ще те хвали вечно моята душа. Ще те хваля вечно, тате. Пак отново наранен, отново наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като теб, татко, татко. Пак отново наранен съм от хората и наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като тебе, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Очите ми поглеждат твоята слава и търсят твоето лице. Сърцето ми обича тебе скрайно, татко Исусе. Очите ми поглеждат твоята слава и търсят твоето лице. Сърцето ми обича тебе само, татко Исусе. Любовта ти има мир, любовта ти е живот, тя ми дава да живея твоята благода. Любовта ти има мир, любовта ти е живот, тя ми дава да живея твоята благода. Любовта ти има мир, любовта ти е живот, тя ми дава да живея твоята благода. В любовта ти има мир, любовта ти е живот, тя ми дава да живея твоята благода. Огромна е, татко, твоята любов, велика е, татко, твоята милост. Радост изпълни моето сърце, погледна към те, с вяра и съм спасен. Огромна е, татко, твоята любов, велика е, татко, твоята милост. Радост изпълни моето сърце, с вяра към теб и съм спасен.
нема мир. Любовта ти е живот, тя ми дава да живея в твоята благодат. Любовта ти има мир, любовта ти е живот, тя ми дава да живея в твоята благодат. Любовта ти има мир, любовта ти е живот, тя ми дава да живея в твоята благодат. Любовта ти има мир. Добре дошли в обредната зала на район Триадица. Уважаеми младоженци, вие пристъпихте прага на тази зала, за да заявите пред всички нас желанието си да създадете семейство. В България бракът е доброволен и равноправен съюз между мъж и жена. Той се изгражда върху следните основни принципи. Съпрузите имат равни права и равни задължения. Отношенията между съпрузите се изграждат на основата на взаимно уважение, общи грижи за семейството и разбирателство. Всеки съпруг има свобода на развитие на личността, право на избор и упражняване на професия. Съпрузите са длъжни на основата на взаимно разбирателство и съобразно своите възможности, имущество и доходи да осигуряват благополучието на семейството. В съответствие с изискванията на Семейния кодекс на Република България, за да бъде сключен брачния ви съюз, необходимо е пред мен, като представител на изпълнителната власт и в присъствието на вашите свидетели, да потвърдите вашето съгласие. Вие, Зелена Трендафилова Дикова, съгласна ли сте да се омъжите за Елвис Спасов Христов? Да. Вие, Елвис Спасов Христов, съгласен ли сте да се ожените за Селена Трендафилова Дикова? Да. Заповядайте да подпишете акта за гражданския ви брак. Бог да заповядайте първа. Младоженица, заповядайте. Комата, заповядайте. Кума, заповядайте. Съгласно закона и обичая и от името на кмета на град София, обявявам гражданския брак между Селена Трендафилова Дикова и Елвис Спасов Христов за сключен. Горчиво! Браво! Горчиво, нищо не ми не бъде! Защо? Дай пак! А горчиво на кумовете има ли? После. Покажи кума, как се прави горчиво. Вечерка и съпруга и съпруг с всички права и задължения, проистичащи от законите и моралните норми. И повтаря на приятелството са безценни. И те ще направят вашия дом уютен и щастлив. С очите си прегръщайте човека до себе си. С усмивката си го правете тогава и му говорете със сърцето си, за да го стоплите и достопите дневната умора. Не позволявайте любовта ви да изсивее и да се начупи от грижите на ежедневието.
споделите един за друг това, което ви интересува и вълнува. Обръщайте внимание на малките неща, защото те ще поддържат любовта ви голяма и красива. Уважаеми кумове, бъдете и за напред. Свидетели и участници в други, щастливи и радни събития в живота на младото семейство. Уважаеми младоженци, не забравяйте. Вие свързвате живота си, за да цените това, което получавате един от друг. Вие свързвате живота си, за да бъдете винаги заедно и да знаете, че ще изградите щастлив и дом, в който има много разбирателство и топлина. На вас предавам първия семейен документ, защото призванието на жената е да пази всичко свято и скъпо в семейството. Наповядайте си. Честито! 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 Реш документа. Грамата! Дръж така документи. Само да се снимат. Честито, куме! Куме! Аре, куме, постиш и да молиш за теб. Не си правя така. Честито, куме. Честито! Честито, куме. Яко, ело, доста ли така? То са малко. Ай, бе, бе, така, куме. Е, вече си рецензиран, куме. Са окончателно е, куме. Да. Не, не, кажи, че ти пана батерията. Пана му батерията, нема светкавица. Съм лиги аз. Айде, давайте. Пристъпиме към венчавката, сложим венчетата. Тихо, тихо. Арахай, Карл, Ашила, Майо, Хатибия. Алелуя. И така, скъпи души на Бога, нека Бог да ви благослови, понеже днеска извършихте нещо прекрасно, нещо чудесно. Понеже Бог не е съгласен да живеем в блудство и прелюбодейство. Бог не държи за времето на незнанието. Но когато тръгнем в пътя на правдата и чуеме каква е Неговата воля, Неговото учение, о, и ония, които взимат това решение, това е прекрасно. Да сключат граждански брак, да бъдат венчани, да бъдат
да бъде узаконен брака им, защото всичко, що е не според Словото Господне, то не е законно. Така че днеска е радост за вас, обаче и за нас. Защото когато един брат се радва и ние се радваме, нека Бог да ви благослови, да ви освети и милостта на Всемогъщия да бъде върху вас. Амин. И така, възлюбени брати и сестри, скъпи младоженци, събрани сме тук пред лицето на Всемогъщия Бог в дома Господен и ние сме свидетели, понеже тези две души, брат, как беше? Елвис. Виж на документ. Я на микрофона да си кажа хубаво име. Елвис. Елвис, да. И сестра Селена. Хубави имена имате. Нека Бог да ви благослови. Са сключени брак пред лицето на Бога и ние ще ги венчаваме и сме събрани пред лицето на Бога, за да може този мъж и тази жена да бъдат съчетани пред лицето на Всемогъщия Бог като съпруг и съпруга. В това свято състояние двете лица, Бог да ги благослови, се изиска от тях, ако има нещо, което не може и не допуска законно да бъдат съединени, да говорят сега или завинаги да мълчат. Може ли малко по-тихо? Малко по-тихо, чете си слово. Защото трябва да бъдем уверени, че всичко, което не се съединява чрез Словото Господне, по Божия начин, бракът ти не е законен. И така сега дай микрофона на брата, да бъде благословено името на Христос Исус и повтаряш сега. Аз Елвис, взимам сестра Селена, да ми бъде законна съпруга. От сега и завинаги. Да се грижа за нея. Било в добро. В лошо. Богато. И бедно положение. Било в болест. В здраве. Да я любя. Да я подкрепя. Докато смъртта ни раздели. Според Божията заповед. За това се обричам. Във вярност. Айде да ръкопляскаме. Дай сега на нея микрофона. Аз, сестра Селена. Взимам брат Елвис. Да ми бъде. Законен съпруг. Да се грижа за него. От днес и за напред. Било в добро. В лошо. В бедно. И богато положение. В болест и здраве. Да го любя. Да го подкрепвам. Докато смъртта ни раздели. Според Божията заповед. За това се обричам във вярност. Амин. Отново нека да ръкопляскаме. И така, вечни Боже, създатели и съхранители на целия човешки род, податели на всяка духовна благодат, Ти, който си източник на живата вода, Христе Боже наш, да бъде благословено името Ти. Молим Те да благословиш тези Твои раби, щото верно да опазят завета. Сега това е завет. Обещавам пред Бог, църквата, ние сме свидетели, кумовете тука, братята пастори, и не може ти да се отклоняваш нито наляво, нито надясно, да отидеш при чуждата пена. Защото това е грях. Ти не пазиш завета, а завета трябва да бъде опазен. Амин. Да бъде благословен Господ. Амин. Винаги да пребъдвате заедно в съвършенна любов, съвършен мир,
да живеете според Словото Господне, понеже вие се съгласихте в свята женитба пред Бога, пред църквата, пред пасторите, които сме свидетели, то ние като свещеници ви провъзгласяваме за законни съпруг и съпруга. Амин. И така, нека Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух да ви благослови. Амин. Да ви съхрани. Амин. Да ви опази. Амин. Господ милостиво и благосклонно винаги да гледа. Амин. Да ви изпълни със всяко духовно благословение. Амин. Да живеете заедно в този живот и в бъдещия живот да бъдете заедно. Амин. Нека мирът Господен, който превъзхожда всяко знание, да съхрани сърцата ви, умовете ви в любовта на Бога, в Неговия Син Исус Христос, благословението на Всемогъщия Бог Отец и Син и Светия Дух да бъде с вас, Бог да ви води в съвършенната Христова любов. Амин. И така, писано е. Запомнете сега. Жени, покорявайте се на мъжете си като на Господ. Амин. Понеже мъжът е глава на жената, каквото каже той, каквото решение вземе, може да е грешно, обаче жената трябва да се покорява. Затова Словото казва, погледнете на Сара, която ви е родила. Авраам каза, Сара, тръгваме тук в посока пустинята, понеже моя Бог така каза, и тя не му рече, о, сега ще си оставим къщата тук, банята, къде ще ме водиш в тази пустиня? Не, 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 не. Какво му рече? Добре, господари мои. А вие, мъже, обичате жените си, амин, така както Христос възлюби църквата. Амин. Понеже жените са по-слаби съдове, е, сега ние сме в църквата. А, татко Исусе, обичаш ли ме? Така, много ви обичам. А прощаваш ли ми? Прощавам. Така вие, мъже, да обичате жените си и да им прощавате, защото те са слаби съдове. Да се грижиш за нея, да я почиташ, да я обичаш, за да може този труден път да го извървите и един ден да бъдете заедно на небето. Понеже Словото Господне каза, един дом разделен помежду си, той не може да устои. Писанието говори, да бъде благословен Господ. Амин. Колко чудесно е пред лицето на Бога братия да бъдат в единомислие. Обаче и това го казва. Колко чудесно е пред лицето на Бога мъж и жена да живеят в съгласие помежду си. Амин. Там Бог е изрекал да има благословение. Амин. И аз сега молим пасторите да положите ръка върху тях, да се молите и да ги благословите. А вие тихо да свирите. Святи вечни Боже, издигам Твоя раб, моля Те, вечни Боже, издигам го пред престола на благодата Ти, вечни Боже. Отче, вярвам, че този ден небето е отворено и ангели слизат и се качват и казват, сивият, сивият е Господ. Алелуя. Защото Библията говори, апостол Павел казва, че бракът е на почет. Бъдете благословени. Амин. Небесни очи, издигам Твоята рабиня. Издигам и Твоята дъщеря, вече Боже. Да бъде покорна. Защото Библията казва, че мъдрата жена съгражда домът си. Благодаря Ти, Господи. Алелуя. И тези ръце, никой път да не се разделят. Да, Боже. Винаги да бъргват заедно. Алелуя. Издигам ги, вечни Боже, пред престола на благодата Ти, вечни Боже. А Ти, рабиня на Господа, обръщи се като жена към Твоя съпруг. Господарю мой! А Ти, брате, както Авраам наричаше Сара, главице моя, бъдете благословени! Алелуя! И така призовавайте пастори,
името на всемогъщия Бог върху тези раби, а нека Бог да ги благославя. Отче, извинам очите си към хълмите, отдемай да помощта. Помощта ни от Те, Боже, Ти създаде небето и земята. Моля Те за това семейство, Господи. Те избраха най-доброто Божие, да не живеят в блудство, а да живеят в мир и право, в благословение. Нека Твоето благословение в Второзаконие да бъде върху тех, Дъжд от благословение да бъде върху тех. И нека Твоята правда, Твоята любов да живее в техните сърца. Никога да не се разделят, а винаги да говорят за Теб, от Теб и чрез Теб. Отче, благославям ги в името Исус, Комуто да е прав, чрез и слава. Боже, благодаря Ти, Господи, за този ден, че съм свидетел тук на това място, че отново може да кажем: Ава, Отче, благодаря Ти, Господи. Брат Елус, това е най-правото, което сте направили. Вие давате пример и на другите, да не живеят във блудство. Бог да ве благослови, да видиш чада от чадата си. Амин. Както казва Словото на Бога, мъдрата жена съгражда домът си. Бог иска да съграждаш домът си и винаги да видиш чада от чадата си. Да да бъдете благословени и помазани от Бога. Нека Бог да ви благослови. Благодаря Ти за тази милост. Ето, представи като една път пред Теб, Господи. Да бъдат истина в една път и винаги Ти да бъдеш между тях. Да Те следва с Дух и истина. И обещанието, което Ти даде, да бъде в реалност. Подпиши това обещание. Подпиши, Господи, да им напомнят винаги това, което са обещали. Това, което говориха пред Теб, Господи, пред ангели, пред Теб, Боже святи, да бъде изпълнено. Вложи го в сърцата им, вложи го в любовта им, Господи, между тях. Наистина да бъдат една път, в святото име на Христос. Бъдете благословени, благославени в името на Исус. Амин. И така, помазвам ги в името на Отца, Сина и Светия Дух. В името на Отца, Сина и Светия Дух. От днес, пред лицето на Всемогъщия Бог, вие сте законни съпруг и съпруга. Да бъдете като дървета, посадени при потоци води, които да дават плодът на времето си. Във всичко, що вършите, да благоуспявате. И Божията милост да бъде върху вас. Да почитате кума и кумицата. Защото едно време имаше една такава приказка. На кум се вода не гази. Какво каже куму, така се случва. Па си иде на гости, с баница, с печено пиле. Да имате уважение, да имате любов. Вие сте млади семейства. Да се обичате, да се подкрепвате, да си помагате и така заедно да извървите пътя. И един ден да бъдеме в църквата на първородните на небето, да видиме лицето на Господ и така да седиме на Божията трапеза. Нека Бог да ви благослови. Ето свидетелството за венчавката, че днеска сте се венчали в църква Смирна. Документа, да. От съвета, Бог да ви благослови, честита ви радост, мир и благословение. Алелуя. Да бъде върху всички нас. Сега те ще вземат централното място, тук ще седнат. Моля ви да освободите това място, тук за Бога и за кумовете, прощавайте. Така назад нека да седнете, да бъде благословен Господ. Продължаваме с хваление. След това ще сложат трапеза да почерпат, след това ще мине булката с бомбони и кой каквото има да подариме на това младо семейство, да си купат нещичко. Те сега се създават, сега тръгват, така че нека Бог да ги благославя. Нека да ръкопляскаме, нека да хвалиме Господа, нека да се радваме. Така че, вземете централното място, ще поканим кума да каже няколко думи.
куме, питам до дякони като кум. Кумице, елате тука да кажете нещо. Да благословите младоженците. Бог да ви благославя. Хайде, елате тука. Пи, куме, пи, ама само швепс. И сиро. Нека Господа ни благослови всичките. Наистина е радост. В момента така ми е вложено на сърцето да се молиме за тях, понеже те от 10 години имат, нали, са се събрали, но днес имат вече съвместен брак. И Господе отключи на майката вече отровата и наистина тая радост, която беше днес, да бъде в пълнота. Амин. Да ги издигнеме, нали, пред трона на благодата и Господ да отключи на сестрата от пробата и да зарадва сърцето ѝ. Отче, благословено да бъде името ти пресвято. Господи на Аврама, Исака и Якова, живия Господ, моля те, Отче, в името на Исус Христос, днес да отвориш небето и да излееш благословението, Боже мой. Издигам, Боже мой, моя брат Елвис и моята сестра Селена пред Твоя трон на благодата. И те моля, Господи, да благословиш нужда за им, Боже мой, а именно да отключиш на сестрата отровата, Боже мой, и да зарадваш сърцата им, Боже мой. Кай, Боже мой, едно дете, Татко Исусе, и ти зарадвай, Татко Исусе. Наистина, Господи, да зарадваш и нашите сърца, Татко Исусе. Не само нейната отрова, Боже мой, да отключиш, ай на нас си, Боже мой, отключвай, Господи, Татко Исусе, отровата на майката, Боже мой, и зарадвай, Господи, Татко Исусе, сърцата и Боже мой. Издигам, Боже мой, всяка една нужда, Господи, която, Боже мой, няма деца, Боже мой, издигам моите сестри, Господи, и да благославяш, Татко Исусе, сърцата и Боже мой. Моля те, Отче, в името на Исус Христос, благословенията, Боже мой, които им се полагат, Господи, Татко Исусе, да ги благословиш, Татко Исусе. Халелуя, Боже мой. Амин. Нека да ръкопляскаме, нека Бог да ни благослови. Продължаваме със склонение. Тук си има редовно слово. И след като мине словото, ще сложат трапезата. Нека Бог да благослови всички, присъстващи в тази вечера. Бог да ни възхищава. Милост и благост да бъде в живота ни. Слава! Слава! Слава на Всемогъщия Цар на царете Исус! Thank you.
Защото чрез едно само принасяне, той направи освещаваните съвършени завинаги. Сега искам тук да се позамислиме. Принасяйки себе си на кръста, да бъде благословен Господ, той ни освети. А по-надолу каза, чрез това принасяне, той направи освещаваните съвършени завинаги. Ти си съвършен, ти си дете на Бога, ти си осветен, ти си изкупен. Искам да се пробуди разум. Какво направи Христос за мене? Какво направи за тебе, за църквата? Той направи освещаваните съвършени завинаги. Свидетелствува ли Духът Святи? Защото той слезе и той свидетелствува. И този е завета, който ще завещая след ония дни, казва Господ. Ще вложа словото си, законите си в сърцата им, в мислите им, ще ги напиша и прибавя. Господ прибавя. И за греховете и беззаконията им няма вече да си спомня. А да кажем мощно мин. Амин! Значи той ни освети. Новия завет, който имаме с Господа. Нали? Дигна чашата и каза, това е новия завет. Кръвта, която ще се пролее за всички вас. За какво? За прошка на греховете. Да бъде благословен Господ. Амин. И писанието казва, че той ще вложи словото си в мислите и сърцето и прибавя, за греховете, за беззаконията няма да си спомня. Значи, какво съм прил? Що съм прил? Щуроти, лошоти. Бог казва, няма да си спомня за тия неща. Пак и прибавя още, защото никой не е застрахован да не се греши, но казва, дечица, и да се греши някой от вас, имате ходотай. Исуса Христа, праведния. Да бъде благословено името. Амин. Няма да си спомням за твоите грехове. И взимам ги и ги хвърлям от дълбочините на морето. Какъв прекрасен Господ имаме. Прекрасен Бог. А дето има прошка за тия неща, няма вече да има приноси за грях. О, чакай да принесем някакъв принос, да направим нещо. Приносът вече принесе. Неговото тяло. Жертва за нашите грехове, за прошка, за освещение, за спасение на нашите безсмъртни души. Може само да се радваме. Да го славиме, да го величаем, още един хляб, да бъде благословен от Бога. Амин. И тъй, братя, като имаме дълзновение да влизаме в светилището, чрез кръвта на Исуса Христа, по нов начин, по нов път, по нов живот, ти имаш право да влизаш в светилището, който той ни отвори чрез завесата сиръч плътта си. Ага, завесата се разкъса на две. Там имаше право да влиза само свещеника. Обаче сега, всеки един от нас, който вярва в Христос, може да влезе, да принесе своите молитви, да се поклони на Господ, как по нов начин, новия начин, който той отвори чрез завесата си реч плътта. И като имаме братия велик свещеник на Божия дом, кой е свещеника, кой е главата? Христос Исус. Амин. Нека да пристъпваме, братия, с искрено сърце и пълна вяра. Искрено сърце и пълна вяра. Какво? Простени са ти греховете. Какво? Осветлен си. Какво? Ти си ново създание. Ти си нов човек. Исус те обича. Исус те учи как да живееш. Какво да правиш. Той има намерение за добро. Да ти даде бъдеще, надежда и вечен живот. Амин. Защо си отпаднал от голова, душо моя? Защо си наскърбена? Защо си отчаян? Защото он е от левата страна, та атакува и ти вкарва негативни мисли, че на тебе греховете не са ти простени, че Христос не те обича, че ти си много грешен. Пък Словото казва, че той няма да си спомня за твоите грехове.
че той те обича, че ти си осветен. Да бъде благословен на името. Затова, братя, нека да пристъпваме с искрено сърце, сърце и пълна вяра. След като с водното кръщение очистихме сърцата си от лукава съвест, умихме тялото си с чиста вода, нека да държиме неотклонно изповеданието на надеждата, защото верен е оня, който е обещал. Аз живея и ти ще живея. Аз живея и ти ще живея. Верен е онзи, който е обещал за теб и за мен вечен живот. Амин. И така, нека да бъдем внимателни към това слово, братя. Нека да бъдем дръзновенни, защото кръвта на Исуса Христа, който чрез Духа Свят и принесе себе си непорочен, той очисти. Какво очисти? Съвестта ни от мъртви дела, за да служиме на живия Бог с истината. Той очисти съвестта ни от мъртви дела, за да служиме на живия и истински Бог. Алелуя! Не на греха, не на света. С неговата кръв ни очисти съвестта. Колко е велик, колко е мощен. Какви тънки неща има да ги разбереме. Обаче повърхностно слушаме словото, повърхностно го четеме, не се задълбочаваме, мислите са ни заангажирани много, много за други неща. А по Бог иска да вникнем в съвършения закон на свободата и да разбереме колко много ни обича. Какво намерение има. И тъй, братя, не напускайте вашето дръзновение, за което има голяма награда. Какво има, тате? Тате, какво има? Награда? Амин. Не напускай дръзновението. Хайде, влизай, Георгий, влизай. Да не отпада духът вътре във вас. Не се обръщайте назад, продължавайте напред към прицелната точка. Защо? Жив е Господ Той, който те обича. Амин. Който принесе жертва себе си, за теб и за мен, който те освети и който казва, прощени са ти греховете. Платих цената за тебе. Обичам те. Живей според моето слово, защото наближава времето, когато аз ще дойда. Когато той се яви на учениците, даде своите наставления, и след това се възнесе на облак, те го гледаха. Обаче застанаха двама мъже в бели дрехи и казаха, мъже галилейци, какво гледате? Този Христос, който се възнесе, по същия начин ще дойде. Амин. Амин. И всички белези предсказват идването на Исуса Христа. Сега се радваме, хубав празник, хубава трапеза. Обаче при Господ ще има нещо, което окото не е видяло и на ум на човек не е идвал. Затова всеки един от нас не трябва да напуска дразновението, за което ще има голяма награда. Какво, тате? Ще има награда. Но, братя, търпение ви трябва. Какво търпение? Какво търпение? Търпение. Времето е трудно. Всички ние стенаме в неволите. Беззаконието е лошо. Но, братя, търпение ви трябва. Защото още малко, твърде малко, идещия ще дойде, няма да се забави. Нека да кажем амин. Нека църква ти невястата да каже, дойди Господ Исусе. Идещия още малко, твърде малко, той ще дойде, няма да се забави. А праведният чрез вяра ще бъде жив. Ако пък се отклони душата ти, а сега, Бог няма да благоволи в тебе. Абе, Бог си е Бог, ама аз съм си аз. Стига с този Бог. Няма да ходим на църква. Айде да ходим на ресторант, айде тук, айде там. Защо се отклонява душата? Защо напускаш дразновението? Защо? Като Бог обещава за теб, има голяма награда.
Ние пък, братя, не сме от ония, които се отклоняваме за погибел, а сме от ония, които вярваме за какво? За спасение на нашите безсмъртни души. Амин. Нема назад. Вярваме. И вярата трябва да се усилва. За да може да угасиме, какво да угасиме? Всички нажежени стрели на лукавия, той изпраща срещу нас нажежените стрели, но ние чрез вярата, щита на вярата, ще угасиме всички нажежени стрели. Нека си праща. А, нема възкресение, нема вече живот. А ти защо вярваш? А ти защо така? Да, ама аз вярвам. И с вярата да угасиме всички нажежени стрели на лукавия. И чрез вяра да има спасение за нашите безсмъртни души. Нека да кажем амин. Нека Бог да ни благослави. Затова продължаваме напред и нагоре. И така, братя, вие пристъпихте към планината Сион, към града на живия Бог, небесния Иерусалим, към десетки хиляди ангели, към тържествения събор на църквата на първородните. Какво че има там? Бог определя като събор. Хиляди по хиляди. Пророк Ездра вика, вижда хиляди по хиляди човеци, облечени в бели дрехи. И между тях един величествен юноша, и той възлагаше венци на главите. И той казва, опита, откъде идат тия, кои са тия? Това са тия, които идат в голямата скръп. А кой е той юноша? Това е Христос, който те изповядаха в този свят. Те изповядаха Неговото име, те вярваха в Неговото име. Така че иде време, когато да бъдем в тържествения събор на църквата на първородните, които са написани. Нали прага на молитвения дом, звънна телефона. И брат ми беше това. Негов приятел, който заедно се изразнали, на приятел му сина прави ПТП, катастрофа. И момчето умира пребрано пред очите му и той го вижда издъхнал. Прибира се и буквално той откачи. Психоатаки, паникатаки. Звъна ми и аз като го погледнах така на телефона, гледаш луд човек. Психоатаки, паникиран от всекъде. Проточен само в една точка. Не е добре да гледаш близък човек и то особено брат ти и да го погледнеш в такава сфера. И тогава той ми казва, викам, познаваш ли ме? Да, познавам. Как ми е името? Боян. Викам, нямаме, слушай малко. Каш? Викам, ти имаш ли така на сърцето Господ Исус Христос? Да, брат, вярвам, да. Я викам, затвори очите си. Викай ми, има Господ нещо да направи за тебе. И почнах да се молим за него. В този момент след молитвата, пак погледнах изражението му на лицето му. Буквално лицето на брат ми се промени. Падахме с по-големия ми брат автобуса за Видин на следващия ден. На вечерта на служението дойдех тук при пастора, почех ли дойдех? И викам, пасторе, не е добре положението с брат ми. Брат ми получи психоатаки, буквално полуде. Викам, заминавам за Видин, но те моля да ме благословиш и да помажеш една салфетка и да закарам. И да му я дам. Отидехме във Видин. Пак така горе-долу беше много активен вече. Почнахме да комуникираме и го върнах 10 години назад, да видим дали е на себе си. На себе си беше. Прегърнах го и почнах да се молим за него. И той почна да плаче. И в този момент, благодаря на Господ, не аз. Аз не мога да направим нищо. И ги използвах тия думи. И му казах, брат, аз за тебе нищо не мога да направя. Но има един, който дойде в кръв и плът. Той може да направи нещо за тебе. Той може да те освободи от това нещо. Той беше на психо.
и там му казаха, ти си за лудница. Е, Господ го избави и от лудница. И днес благодаря на Господ. И тогава в този момент казах така: Господи, до сега нищо не съм искал за себе си, но днес искам нещо и пак не за мен. Искам да освободиш брат ми от това нещо. И Бог го освободи. Амин. Амин. И брат ми е съвършено изцелен. Нека да жаме. Благодаря на Господ за това нещо. И тогава се зарадва сърцето. Викам: Господи, ти наистина ме използваш. Ти наистина ме употребяваш. И тогава разбрах, че наистина съм Божий служител. Амин. Чрез това действо славата отдавам на Господ, а радостта е за мен. Амин. Нека Господ да ни благослови. Амин. Амин. Нека да бъде благословен Господ. Сега, знам, че има много хора да славят Бога, но времето напредва. Искам просто да наведеме глави, да се помолим за нашите нужди. Преди да кажеме, преди думата да дойде на устата ни, Бог знае от какво се нуждаеш. Искам пастор Димитър Ленат да се моли за нуждите, да благослови всички нас. И след това вече продължаваме с хваление. Ще изложат храната да обядваме. И нека Бог да ни благослови. Нека да наведеме глави и нека се молим. Святи Боже, благодаря ти за тая милост. Благодаря ти за този прекрасен ден, че едно семейство свързва в едно. И нека техните обещания да бъде реално в живота, да бъдат вложени сърцата им за изпълнение, както Словото ти, Боже Святи. Нека наистина да бъдат благословени в Твоето име, да те следват с дух истина, да бъдат Твоя дом за Твоя слава. Благославяй, Господи. Всяка нужда представяме пред Сен, Господи. Днес този ден прекрасен, Боже, срещата ни с Теб да бъде реалност, да бъде за живот вечен. За Словото ти е съществува живота ни. Словото да бъде Господи да ни дава пътеките ни. Словото да бъде реалност и изпълнение. Любовта ти е съществува между нас, Господи. Ние сме едно семейство. Семейство, Твоето семейство сме всички ние заедно. И любовта тържествува. Тая любов, която отведе на кръста, Боже Святи. Сега прилагаме кръвта ти, която се проля за прощение. Помогни ни, Господи, да те следваме. Помогни ни всички ти обещания, както и семейството. Всички ние давахме обещания. Да бъдем с теб, да ти служим. Помогни ни наистина това да изпълним. Да бъдем заветна цел с Тебе, Господи. Да бъдем свидетели по цялата земя на Тебе. Каквото и да вършим, да благоуспяваме. Където и да ходим, да бъдем победители за Твоя слава. Амин, Господи. Прослави се оттатъка, Господи. Оттатък от деня да бъде за Твоя слава. Прослави се, Господи, от нас семейство. Да виждаме Твоята радост в тях, Господи. Радостта да бъде в тях, в Тебе, Господи. Благословено да бъде името Ти. Днешния ден всички ние ги благославяме. Благославяме това семейство в Твоето име, Господи. Да бъдат в едно. И само Ти бъди между тях. Моти ги, Господи, през прави пътеки. Благославяме ги в името на Исус. Амин. Така нека Бог да ни благославя, милостта на Христос да бъде върху всички вас. Продължаваме с хваление и сега ще мине Бултата, братята сервират храната. Нека Бог да ни благослови, усмихни се, заблуди се, нека да се радваме и нека да славиме Неговото велико име. Да бъде благословен Господ за винаги. Айде хвалението, нека да... А булката да мине върху черви.
се си. Да, съвета. Да, колеги. Съвета.
Thank you.
I'm